А иначе, от месеци, цяла България и най-вече почитателите на бокса чакат една дата. Кога ще бъде срещата между Кубрат Пулев и Владимир Кличко? Мачът ще гледа с особен интерес кметът на тетевенското село Градежница Свилен Русев. Бивш боксьор в тежка категория, той е многократен шампион на България, вице-шампион от 2 световни първенства, бронзов медалист на Олимпийските игри в Барселона през 1992 година. Има и още много други титли. Русинов е и боксьорът, побеждавал Кличко в аматьорския бокс. С него се срещна Мария Милкова. Тежките битки, изпитанията на волята и шумните овации на ринга днес Свилен Русинов е заменил със спокойствието на тетевенския Балкан. Намираме го в кабинета му като кмет на родното му село Градежница. С него обаче е неотлъчно със спомените. Виталий беше добър боксер, но не беше ни толкова труден. Респектираше с високия си ръст, физически много здрав. Той се доказа и след като стана професионалист, виждате... Вече на 40 и колко години, той е все така добра форма. Побеждава го през 94-та на световното първенство в Тайланд. Втората среща година по-късно обаче губи. Отидох на това първенство неподготвен и затова и загуби. С Владимира се среща на престижния турнир «Странджа» в София през 1996 година. От него пада с една точка, но не си спомня срещата. Факт е, че не го помня, означава, че тогава Владимир не е бил толкова добър. Аз се съмнявам дали Владимир ще стане световен шампион. Но впоследствие явно съм грешил. И с двамата днес е приятел, най-вече с Виталий. След създалата се ситуация в Киев, има желание да отида до него и съм сигурен, че нямаше да ме върне, евентуално да застана до него и да получи моята подкрепа. Той е винаги бил голям мъжкар. Ето и очакванията му за срещата между Кубрат Пулев и Владимир Кличко. Шансовете и на двамата са 50 на 50. Стил на игра почти еднакъв. Кубрат е висок, с дълги ръце също въжи и това и за Владимир. Според мен ще бъде много така трудна среща. Надяваме се Кубрат да победи. Ако преди успехът за Свилен Русинов е бил да победи на ринга, днес успехът е приел друга форма. Успех е да, така, да успокоиш така, фамилия или в семейство, ако имат някакъв проблем. Да асфалтираш улица, да направиш мост. Но от спорта е останало нещо, което никога няма да изчезне. Да се опитва да бъде пример в миналото за България, сега за съселените си. За Събуди се, Мария Милкова.